Госпожо Николова, какви бяха предпоставките и мотивите, за да вземете решение община Добрич да се присъедини, да бъде една от първите общини, присъединили се и подкрепили инициативата Конвент на кметовете? Като кмет на община град Добрич и член на Комитета на регионите не се поколебах и през ноември месец 2008 година подписах споразумението на кметовете, защото считам, че това е изключително голямо политическо предизвикателство. Борбата срещу климата, срещу глобалното затопляне е основополагаща се в местната политика и в частност изпълняваща стратегията на Европейския съюз да достигнем целите през 2020 година. Определено искам моята община, и за това работя, да бъде един модел за устойчива енергийна община. Благодаря. А какви конкретни действия, мерки в областта на планирането и реализирането на енергоефективни мерки ще предприеме общината в следващите години? С няколко думи ще кажа, че още през 1997 година моята община започна да работи по план за изпълнение на мерки в областта на енергийната ефективност, насочени в местната общност, в която живеем и работим. Това ми даде изключителна възможност да обединя усилията на местните партньори и да създадем агенция за енергийна ефективност, в която всички участваме при изпълнението на мерките. Сега имаме един изключително амбициозен план за устойчива енергия за плановия период 2007-2013 година, който период акцентира именно върху използването на възобновяемите енергийни източници. За нас програмите на Интелигентна енергия за Европа и програмите на Европейския съюз са част от пилотните проекти, които изпълняваме, насочени именно към обновяването на жилищния фонд, поетапна газификация в битовия сектор, а ние постигнахме пълна газификация на публичния сектор. В момента изпълняваме договори с гарантиран резултат към сгради от публичния фонд в областта на здравеопазването и социалните дейности. И определено голямо предизвикателство за нас е въглеродният отпечатък. Той ще ни даде пълна информация за това как съумяваме да намалим въглеродните емисии и за какъв период от време ще успеем да постигнем нашите амбициозни цели. Нашата община може да се похвали с успехите си в спестяващите мерки в уличното осветление. Ние в 3-годишен период от време изпълнихме амбициозна програма и подменихме 6000 улични осветителни тела. С това изключително намалихме потреблението на електроенергия и спестихме голяма част от публичния финансов ресурс, който използва общината. Благодаря. Как ще коментирате според вас? Каква е ролята на Комитета на регионите в подкрепа изпълнението на ангажиментите по споразумението на кметовете? Комитета на регионите, според мен, има основополагаща роля в политиката, в борбата срещу изменението на климата. Като член на комитета ще кажа, че осъзнавам, ние, кметовете в градовете, трябва да правим политиката за малките хора в териториите, в които живеем. Това е успехът на целият Европейски съюз. Благодаря. Excellent. Very good.